Здравейте хора, аз съм Shadow. Днес ще играем модът Minecraft. Смъкъпа е мастър съм. Там съм изтеглил модовете. Сега заради света. Не знам, има много яки неща. Нещата първо ще мина на креатив някой, за да ги взема, защото няма да може да го направим в един клип цялото. Що ме пуска с протокол, с нещо такова. Какво е? Узи. Креатив. Ето ги другите блокове, които тя не са за мен. Само блокове бяли. Какъв е тоя меч? Какво е тая броня, бе? Как съм я? Та броня ми да стренки, бе. Ще видим върху. Един удар. Да се включи безплатността. Просто направим нещо. Някакви видяхте такива някакви ботове. Това трябва да бъда с тези бутуши ли, бе? Това, бе. Искам някой да ми дай. Значи няма да бъде уидър. Много лети. Хора, трябва да бъда на survival. Не. Килвам него. Да не ми душа бъде. Искам да му кажа нещо с тези рокет батуши. Виждате, на survival съм. Флая ми изключен. Или това сестра ми. Дет не знае, че снимам. Само да ви... Че профил ли беше? Това ли беше? Тук ли беше? Тук ли беше? Този път съм бик. Има анимация. Та-та-ра-та. Кацане. Дай нах. Best ever is this game. Някакви хамари има тука. Това е базия като е. Какво стана? О, тук има нещо ли? Корте. Това ще го има на... Остана. Реклама. Имаме един стака. Това дали прави да ми чай да спална едно. Това направи демидж, прави по едно демидж, бати скапното
Не го ползвайте това оръжие. Кил. Креатив. Нещо друго. Значи ново оръжие, нещо. Тук това не е само от един мод. Ендермен Дърхет. Да те бъгнат това. Не ти изглежда като някакво дърво. Чупиш го. Добре, Ендермен дърво. Мога да си сложим, мога да си сложим. Ще бъда Ендермен. Вече ме викайте Шадълмена. Ел. Да ви точва. Вот това какво е гличното. Съобщение към хората, които са направили този мод. Оправете си мода. Какво друго да видя? Това не иска да се постави. Да не би да трябва да съм на сървайвър. Значи. За да видя нещо. Бим. Шибовца. Какво е това бим? Нещо невидимо явно. О, искам да видя тези бъркове. Не знам на хора. Тук какво ли друго да видя? Тейбъл, крафтинг тейбъл. Това е яко. Тейбъл. Просто цъкате. Пърпъл. От тези се прави пърпъл слава ли бе? Яко. Какво ли друго да видя? Крафтинг тейбъл. Крафтинг тейбъл. Да видим крафтинг тейбъл. Нещо от оръжията. Това да не... Какво стана бе? Какъв е това големия бе? Рокет батут ще да взема. Че имам с тях ще трябва да лета. Рокет батут ще върчи коптери. Що? Какви са тея? Какви са тези чадия бе? Умрете. Ще им пусна. Да ми удари Ендър Дракон. Да ги победят. Давайте, а къде е Ендър Дракона? Ай, какво стана? Аз виждам тук само Уидър. Добре ми са Ендър Дракон. Къде е той? Много паяци бе. Давай, Уидър, победи ги! Давайте, детище, не! Хората мислят. Смятам, че това е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако така не забравяйте да харесате, да се абонирате, да коментирате, лайк и всичко. И да харесате моята фейсбук страница в описанието.